Заместник-кметът на София с ресор транспорт Евгений Крусев ще провери как върви работата по ремонта на булевард Василевски. От вчера са в сила нови ограничения на движението по Василевски. Затваря се половината от платното за движение между булевард Цар Освободител и улица Граф Игнатиев. Ограничението ще е в сила броени дни до 3 август, като автомобилите ще се движат двупосочно по другата половина от пътното платно. Остават в сила и промените в разписанията на автобусите, минаващи по булеварда. Тези с номера 9, 84, 184 и 94 ще продължат да се движат по булевард Евлогия и Христо Георгиеви. Крусев също така ще представи новите бус ленти по централния столичен булевард.